Много неща съм направила до сега. Неща, от които съм горда. Гордея се с работата си. Много я обичам. Въпреки малкото заплащане. Заболеваемостта също е много висока. Хронично болните са много. Диабетно болните са много. Имаме си и постижения, имаме си и неприятни ситуации. Още от вратата старшата сестра ни посрещна, меко казано, настръхнала. В момента, в който обяснихме, че ние сме здравните медиатори, искахме да попитаме за какво става въпрос, тя просто се развика и каза: само на вас циганите се правят тия привилегии, само вие сте облагодетелствувани и пак сте си такива. И аз нямам пари. Просто буквално хем ни извикаха за съдействие, хем от една гледна точка тя нападна нас. И ние успяхме така да запазим... Чаква да запазим. Да. Аз не успях да запаза. Много е важно здравният медиатор да знае точно какво прави и да го прави както трябва. Да се докаже пред институциите, пред своя работодател, пред своята общност, пред хората, пред общо практикуващи лекари, за да може да работи. Ще се докажеш много бързо, нали? Но ще трябва да се пребориш и да останеш на това ниво, в което си. Да не загубиш това, което си спечелил. Може да го обжалва в 14-дневен срок. Оно мина. Мина ли? Защо не си го обжалвала? Значи аз имам и други епикризи нови. Пак ще ги подадем. Ще ги подадем. Само трябва да мине това. И ми спреха пенсията. Ами добре, на 25 ти се яви. Ако те е страх, тебе ще дойде с тебе. Да, страх ми, да. Аз ще дойда с тебе, само ме подсети. Ще дойда. Merhaba. Sıkılma. Geldik görelim seni. İyi misin? İnşallah daha iyi olursun. Нали ти се притесняваше за помощните средства, за инвалидната количка и тоалетния стол? Знаеш, че вече сме подали до неврологична комисия, която ще ти изготви протокол, за да кандидатстваме пред социалните да вземем тези помощни средства. Нали разбираш, че 3 неща сме направили, нали? И те наистина ще се случат. А лекарите, сестрите как се... Държат се много за съциране. Сега пускай да го тая малка да си го напускат. Повечето хладилник, там на хладилник. На терасата сте? Не, хладилните да бе. Хладилник как се крие? Това не е скъпче. Не да пускат не. Само на България. Наистина хладилника е горе. Ма какъв е този хладилник? Хладилник, където държат горе при България. храната, млеката на децата, на бебетата. Тоест те нямат достъп до хладилник, така ли? Да, той хладилник, да, нямат достъп. Който ние ще я защитим. Въпросът е тя да я застане. Защото тя е потърпевша, не ние. Ние не можем да го докажем, ако тя не го каже. Много е важно, като започнеш този казус, да го решиш до край. Това може да продължи и месец, може и 2, може и година. При мен се случва и с години. Да не се откажеш от работата, която си започнал. Не, аз трябваше да го придружа до болницата, да го настаня и това е. Хората имат нужда. И много често единственият човек, който ще помогне, съм аз. Аз защо казвам, че всеки случай за мен е като битка, която трябва да спечеля. Защото от изхода на тази битка зависи здравето, а много често и живота на дадения човек.